тяхният единствен баща Илия. Днес е празник, днес е ден голям, за човековото обичаме от цялата си душа. Пред 10 години достойно извървян път, с много труд, любов и сила напред. Татко Илия, ти си нашата опора, човекът, който винаги намира решение за всичко. Със сърце голямо и душа добра, ни научи как се върви честно в света. Да си жив и здрав, татко Илия, още 100 години да си до нас сега. Нека щастието винаги те следва по света, а късмета да е твоята звезда. От Габи и Ивайло идва този поздрав за най-добрия баща под небето широко. Благодарим ти за всяка твоя следа, за любовта, която ни даваш всеки ден от сърце. Много битки си преминал през живота си до сега, но винаги си пазил своето семейство и дома. С достоинство и характер си ни давал пример и днес сме горди, че те имаме за баща. Нека чашите се вдигнат високо тази нощ, нека музиката свири до зори без помощ. За здраве, за радост и за хубави години, за Илия, човек с голямо име. Татко, приеми нашата обич и благодарност за всички дни, за грижите и вярността. Да си жив и здрав, благословен от съдбата, и още 100 години да си до нас. Татко! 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 Дамян Продакшън от Ивайло и Габи за тяхният единствен баща Илия. Дамян Продакшън! Дамян Миланен! Дамян Продакшън! Даби, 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 Дамян Продакшън от Ивайло и Габи за тяхния